Здравейте на всички. Радвам се, че сте тук, че сме заедно. Преди около 6 години с един приятел на Ники Вълчев така се роди идеята да правим събиране, което от началото така ги нарекохме наследството на поританите, с което имахме желание, разказвайки биографии на част от поританите, да накараме вярващите хора да ревнуват, да четат повече книги, да ревнуват по нещата, които те са ревнували за святост, за отдаване на Бога живот. И така, след дълго време възобновяваме в някаква степен представянето на поританите, като днеска представяме книгата на Джон Оуен за Святия Дух. Тук сме заедно с Румен Папатилко Николай. Румен като представител на издателство Нов човек. Николай е един от така главните виновници за издаването на тези книги на книгите на Джон Оуен на български, като голям така почитател на неговите книги. Вече са преведени, мисля, че близо 5 или 6 книги. Да. Подготвят се още 2, почти са да, на път за печат. Да. Но преди да почнем, може да се помолиме. Господи, благодарим ти за това, че си ни се открил, че си ни дава да те познаем. Благодарим ти за това, че ни даваш ревност да се забираме, да търсиме твоето лице. Да желаем да се приближаваме към Тебе. Благодарим ти за всички святи мъже и люди, които в историята ти си подбуждал да търсят Твоето лице, да бъдат пример за това, което ти можеш да направиш в нашия живот и чрез нас. И да ни насърчаваш да бъдем ревностни, както и те са били. И нека това наше събиране бъде за Твоя слава. Ти да бъдеш възвеличен в нас. В името на Исус Христос ти благодариме. Амин. Добре, ако искаш ти да започнеш. Сега аз имам идея малко да подходя по-исторически с началото на издаването на Джон Оуен от издателството. Също така и с неговия живот, с живота на автора. Тук е преводача, той ще допълва, ако нещо пропуска. Той също се интересува от Оуен, нали? Следим явно. Да, така. Първата книга, която издадохме на Джон Оуен, е издание на Grace Publication, едно английско издателство, което решава да започне да издава пуританите и старите реформирани автори в съкратен вид, удобен за четене за съвременното общество. Защото все пак се знае, че тези хора през 17 век са писали доста обширно, с дълги изречения и е трябвало да бъдат поднесени на читателя днешния свят в един по-така приемлив вид. Така че духовното мислене не е някаква пълна книга на Джон Оуен, а са извадки две части от негови произведения, за да се покаже, че наистина християните трябва да мислят. Това е била идеята на издателите на Grace Publication. Ние издадохме около 4 или 5 книги от тая поредица тяхната, но тя постави началото на цялата поредица класическо християнско наследство. Това е четвъртия том от поредицата класическо християнско наследство. Сега, когато тази книга е изчерпана вече, благодарение на преводача Ники, издадохме като номер 31 Живот чрез смъртта му, пак на Джон Оуен. Това е първото повторение на автор в поредицата. До сега не сме повтаряли нито един автор.
Представили сме всеки от авторите с някакво произведение, което смятаме, че ще го представи най-добре. Като духовното мислене не е най-популярното и да ви казвам, това са по-скоро извадки от две книги, направени в една за съвременния читател. Това, което обаче след това последва тези книги, които имаме сега, те са издание, главно на Christian Focus Publication. Това е... Тази не е. Тази не е, нали? Тази не е Banner of Truth. Да. Много да позаглавя. Да. Christian Focus Publication и Banner of Truth. Двете издателства са шотландски. Като Banner of Truth е в Глазго и Единбург, там е от база. Докато Christian Focus Publication са в Инвернес, най-северната точка на Шотландия. Но и двете издателства са много пристрастени към пуританските автори. Banner of Truth имат лошия навик за съвременния читател да публикуват произведенията на съответните автори от 17-18 век от едно към едно, без никаква промяна. Което е доста трудно за съвременния читател, така че тези книги, да речем, Святия Дух е издадена пак от тях, от Christian Publication. Обаче Фергюсен се намесва като редактор, за да... Редактор е друг... Да, той обаче човек, който все пак дава някакви насоки как да бъде предаден книга, защото това не е само тази книга, която той издава, автора Джон Оуен, но има и прибавки отзад. Така, сега искам да кажа някои неща за самия Джон Оуен, защото той е известен в Британия, Великобритания, като английския Калвин. Това е било прозвището му за поколението след него също. И защо е така? Защото е имал някакси духа на Калвин да подрежда света, в който живее. Да издава всичко, което е необходимо за доброто на този свят. Както е правил и Калвин в Женева. Да, Синклер Фергюсън потвърждава, че той е с тази слава в Великобритания, че е английския Калвин. Сега, той е най-известният, най-изявеният богослов на пуританското движение. По-представително, така с мащабна дейност, покривайки цялото богословие, писател, богослов в сред пуританите няма. Доста се писа. Всъщност, трябва да кажем, че той е великан, най-големият великан след великаните, защото пуританите са били хора отдадени на Божия дух, да представят Бога пред обществото по най-добрия начин, много целеустремено, като почнем от Перкинс, до Чак, до Матю Хенри, трябва да се каже, че това са хора със сърца за Бога. Така, имам едно мнение на Пакър. Пакър също е голям изследовател на пуританското движение. Той заявява, че Джон Оуен е най-големият от пуританите. По солидност, дълбочина, големина и величина на изложенията на писанието, всичко, което е писал писанието, пак е казва, че и то по Божия начин, както Бог поднася нещата, и особено за човешката греховност, да усети, да разбере и да представи човешката греховност, Оуен е на върха между всички останали писатели в пуританското време. Той прави тези изложения в духа на Уестминстърската изповед, защото може би по-голямата част от писанията му е направена във втората част на живота му, след като вече са издадени Уестминстърските катехизи, след като той е работил основно върху създаването на Савойската изповед на вярата. След това пише големите книги. Например, книгата за Святия Дух е писана в няколко години. Не е завършена веднага и издадена след смъртта.
Така, общо трудовете на Джон Нолан са 24 тома, от които 7 от тях са коментари върху евреите. Това е единствения голям коментар, който е писал цялата книга на евреите, посланието към евреите, е подробно разчепкан от него в 7 тома, 7 големи тома. Сега искам да вметна нещо, когато почнахме тук да говорим за пуританите, си спомням, че имаше една госпожа, която заяви: абе защо се занимавате с тия стари неща? Дайте нещо много прагматично. Спомняш ли си? И аз тогава бях шокиран, защото ако говорим за пуританите, ние говорим за практичност. Това е най-практичното християнство, което е представено изобщо в този свят. Значи тези хора са живели един живот посветен на Бога. С святост, която се е виждала всички наоколо. Прозвището пуритани идва от тяхната изява за чистота, а не защото те са се наричали така. Живота, който са живели, е бил очевидно свят. Аз имам дядо, който е живял в Шумен, арменец е, на майка и бащата, и когато е минавал през града, хората са го виждали. Имам, след като той е починал, се видях с един от пастирите на друга църква. Той не е бил пастир там, но пастор Гаро Тунян, той е от Методистката църква, ми каза: дядо ти, като минаваше, виждахме един свят човек по улицата. Може би такова чувство са изпитвали хората, които са съвременниците на пуританите, за да ги наричат така. Разбира се, много от тях са подигравали с тях. Къде на къде, какви са те? Какво мислят, че правят? Но в края на краищата стремежа към прагматично изявяване на Божията, на Небесното царство, обществото, в което живеят, е било без коментар. Така. Значи за живота на Джон Нолан можем да почнем от рождението му 1616 година. Целият му живот минава през 17 век. Когато се ражда, се ражда в Оксфордшир. Това е една част от в Западна Англия, централна Западна Англия, на границата с Уелс. Родителите са били от Уелс. Така, там учи, завършва в Оксфорд. До 35-та година вече има бакалавърска и магистърска степен в Оксфорд. Отива в Лондон 42-та година. Това е началото на гражданската война. В този период, когато е в Лондон, началото, вече той е ръкоположен, поемал е служение в църква, обаче бил много притеснен. Чувствал се много недостатъчен. И текста, който го изкарва от това вцепенение, е Матей 8 глава 26 стих. Там се казва, Исус се обръща към апостолите: защо сте страхливи, защо сте малодушни, маловери? Значи, щом Исус го казва, нямат повод да са щастливи, малодушни. Така че от тогава нататък получава един стимул за живот, който да изявява Небесното царство. Много скоро след това, това са вече 60 години, започва организирането на сериозно богословие в Англия. 43-та година се жени за Мери Рюк, се казва, и имат 11 деца, от които дозряла възраст достига само една дъщеря.
има ли се доста така, от светска гледна точка може да се каже нещастно семейно. Не са могли да възрастат децата си. Децата са умирали. Има издадена книжка за, да, за този случай. А като убеждение, още в началото, още самото начало е от между индепендентите, т.е. конгрешалите, т.е. от съборната църква. Това му е принадлежността. Като когато започва Вестминстърския катехизис да се формира се групата, асамблеята за работа върху Вестминстърския катехизис, той не е включен в, по това време е в Оксфорд, но съдейства на групата на интендентите. Там са, сега ще ви кажа какви са. Тази книга представя всички, които са работили върху Вестминстърската катехизис. Томас Гудин, Филип Ни, Джеремая Бърлс, Уилям Бридж и Сидрак Симпсън. Това са петимата от индепендентите, които са били включени като група в подготовката на Вестминстърската изповед на вярата. Имало от всички течения представители. Джон Ноен, големите писатели, Ричард Бакстър, Джон Ноен, Джон Нютън и Джон Бъниан не са били включени. Но всеки от тях е имал група за, за влияние, от която е влиял, и групата, тази група, която ви прочетох на индепендентите, Джон Оуен е свързан с нея. Чрез тях той е влиял за развитието на Вестминстърския катехизис, дори след смъртта на Джеремая Бърлс, той качи заема неговото място, макар и отвънка. Защото Джеремая Бърлс, ние сме издали книги от него в поредицата Класическо християнско наследство, той е бил, може би, най-мощният двигател в тази група за богословските въпроси. Така че Джон Ноен поема неговата роля, макар че не се е включил официално. Между другото, той не е обучил официалните неща. Никога не е. Трябва ли го кажа днес, днешният човек да разбере какъв тип човек е той, не е обичал да ходи с костюми с вратовръзка. Тогава не са носили такива дрехи. Обаче всичко, което е било като специално показателно, че той принадлежи към някаква църква, някаква специална одежда, той не е носил. Носил е цивилни дрехи. Обличал се добре, тук на снимките може да видите как се обличал. Обаче това са снимки на портрети, тогава е нямало фотоапарат. 17 век. Така че човекът е бил много специален. Не е харесал представителността. Така. Сега тук имам да проследа малко дати. За пръв път го канат да говори пред парламента в деня, в който гратонира Чарлз I. Това е 49-та година, на 31 януари. Тогава започва да се изявява и като парламентарен говорител. Казвам го, защото наистина е бил добър оратор. Следно с Томас Гудин в Оксфорд водят, редуват се всяка неделя, през неделя се редуват двамата, да водят проповедите в Сейнт Мери, Сейнт Мери в Оксфорд. Джон Ноен и Томас Гудин. От Гудин също сме издали книги. Как? Когато започва дружението срещу властите, срещу Чарлз I, след като е свален, вече нещата стават по друг начин. Дългия парламент, Оливер Кромвел поема нещата за развитието на държавата, той разбира дарбата на Джон Ноен да говори пред обществото спокойно,
гласно, с стабилна основа и го кани да му бъде съветник по богословските въпроси. Обаче, когато има някакви проблеми в неговото мислене, Джон Нолан не му прощава. След известно време отношенията им се опъват, но въпреки това, когато умира Кромвел, карам Джон Нолан да говори там. Защото той го познава много добре. Джон Нолан малко преди да се отдаде за работа върху Савойската декларация на вярата, на който е основният двигател. Всъщност той ползва уестминския катехизис. Живота му е съобразен с уестминския катехизис. И нещата, които ги намира за малко така превзети в уестминския катехизис, той ги дообработва, за да издаде Савойската декларация, която става основата за богословието на Съборната църква в Англия. Или конгрегейшнъл чърска, да се казва на лист. Така. 50-та година започва да говори в парламента пак. По-специално. Тогава, по това време, парламента при Кромвел не се е казвал точно парламента, а държавен, нещо като държавен съвет. Канцил. Тогава е говорител. След това 51-та година става декан на Крайстчърч в Оксфорд. Това е учебно заведение. И тогава 53-та ви споменах, че заедно с Томас Гуди се редуват за воденето на службите в Сент Мери. 54-та година участва в един много сериозен, богословски, обобщаващ труд в Англия, Основи на религията, като е основния стълба на това произведение. Ценен е от всички. И разбира се, 58-та година участва в издаването на Савойската декларация. Така, жена му, Мери, първата, от която има 11 деца, 76-та година умира. 77-та той се жени наново за една леди, която му дава възможност да разгърне своите писателски възможности, защото към края на живота си той се отдава преди да го писал. Така. Книгата за Святия Дух, която е основната за разглеждане днес, е започната 74-та година, но е издадена през 90-те години за първи път, след неговата смърт. Той умира 83-та. Всички тези години, след 77-та, до смъртта му, той е писал повечето от тези книги. Може да се каже, че вече на зряла възраст, след като живота му преминава, раздава се като човек, който познава добре писанието. Сега ще завърши с това, което пише на гроба. В плочата, която е поставена на гроба, има един напис, който говори за него. В полемичното богословие, в апологетиката, Джон Нолан с херкулесови усилия се бори с три основни змии, отровни змии, с три отровни змии. Арминианството, социанството и римокатолицизма. Това са трите отровни змии, с които се бори той. В практическото богословие представя пред всички дейността на Святия Дух, която изпитва първо в сърцето си според водителството на Словото. Като оставя всичко друго на страна, той култивира и представя на практика общението си с Бога като жител на небето.
при разрешаване на морални дилеми в обществото беше ценен като оратор и консултант по всички сложни житейски въпроси. Това може да кажа като завърших за делото на този човек, който всъщност в целия си живот не прославя себе си с нищо, дори с дрехите си, а дава слава Бога. Благодаря. Никак, ако искаш, ти мога да продължи. Аз мога да кажа за Олън, то се каза достатъчно, както и Синклер Фъргюсън казва, неговите книги са изчерпаема мина, в която човек постоянно може да търси, да вади, да разбира. Това, което аз харесвам в него лично, е неговата абсолютна обективност. При разглеждането на проблемите комплексно се засягат всички страни, размишва се една доктрина на вероятен начин. Така че за мен са книги, които, както Фъргюсън мисля, казваше някъде, всъщност в една, която още не е издадена, трябва да накарат читателя да мисли. Те не са... И трябва да кажем, аз съм съгласен с абсолютно всичко, което той казва. Аз лично с много малко неща не съм съгласен в някои отношения, нали, но много малко. Но имам, нали, друг начин на виждане на някои неща, много малко, пак подчертавам. Просто той по такъв начин те убеждава и те кара да се убедиш библейски в това, което представя, че просто те оставя без... обезоръжавате от всякъде, както бих казал. На много места в книгите си, както Румен каза, те са писани повечето от тях в последните години на живота му, но една, която е написана в ранната му възраст, също много сериозна, всъщност на което това е кратка извадка, в пълния вариант на книгата, който се надявам, пак Бог да позволи в един момент да стане факт, той на много места там казва, излагайки своите аргументи, оставям на читателя християнин на базата на писанието, на здравия разум и на опита на църквата да прецени дали това, което казвам и дали това, което изповядвам и вярвам, е така. Тоест той насърчава хората да сами да търсят, да изпитват, да израстват в Бога, което по един гениален начин. Аз също, примерно книгата, едната от която е втора част от Победата на греха, Умъртвяването на греха, всепризнато е, може би, най-добрата книга по темата в, кажем, поне в реформираното богословие, ако може така да кажем, но бих казал и в християнската литература. Славата на Христос, там, аз лично за това беше моят. Тя беше преведена Победата на греха първо, но аз исках серията да започна с Славата на Христос, защото за мен е задължителна книга за всеки християнин. Святия Дух е, аз ще си позволя да цитирам Симеон Гатев, и не случайно съм поставил Отзад на корица едно нещо, което той каза в един разговор, въобще без... И просто в разговор, коментар върху книгата, той каза, дени думи ме ми останаха. Това не е книга, това е учебник, да, за Святия Дух. Аз мисля, че това наистина по най-добрия начин описва това, което е направил Джон Оуен. И не само с тази своя книга, поне до тук аз, което съм прочел и видял от него, за мен лично и надявам се за повече хора, да са едни учебници за това как да прославяме Бога по-добре. Абсолютно изчерпателен автор, засягащ всякакви теми в християнския живот. Да, книгите
Дали мен и хора са му казвали, малко са трудни за четене. Изречения от по 20 реда. Това си признат на мен. Но пък редакцията на, на Christian Focus е много добра. Аз не случайно, в смисъл, на пръв поглед случайно, но явно не случайно попаднах на тези. Те са обличили мъките, защото той Джон Лан е писал на латински. Да, да, освен това, да, това е освен това. Друго. Но много добра редакция с тези подзаглавия, разделянето на глави и всички тия неща. Не всичко е писал на английски, но голяма част. И лесно четима е книгата. Не, тук един брат си беше взел книгата и ми се обади и казва, аз се гледах специално Победата на греха, така плашещо дебела и някакси сухарска, но когато каза, започнах да чета невероятна книга, просто тя направо те отварят и се очите. Искам да допълня нещо тук в момента сега. Когато четох тази книга, четох преди тази, нали, аз бях превъзнесен. Бях толкова щастлив, че има такава книга. Когато четох тази книга, бях смазан. Видях какъв склешник съм. Много убедителен. А най-ценното, сега ще споря с вас, когато почнахме да правим тази поредица, свири една преводачка от 50-та църква. Павлина Николова. Тя беше много добра. И казахме, ще почнем с някои от тези малки книжки. Тя след това, като си я изяви, дадохме и да работи върху речника, но е вредски да ще почерстваше тема. Но когато тя върна четвъртата книга, преведена, мисля, че беше Томас Мантън, не си спомням сега точно кога беше книгата, каза ми, аз никога не съм чела нещо по-духовно от тези книги. Това е 50-на личност. Така че, ако искате да разберете изобщо духа на християнството, почнете първо с тази книга. И след това се въздигнете с тази. Добре, да се дойдем на святия път. Ами, пак казвам, изключителна книга. Аз съм наясно, че може би не всеки ще се съгласи с конкретно гледната точка и това, което Оуен изповядва. Аз пък казвам, самият аз и нашата църква има някои различни гледища в някои точки. Но все пак е невероятно задълбочена книга, изследване, познаване, разглеждане на работата на Святия Дух от самото начало на творението, Стария Завет, как се проявява и изявява там, работата в невярващи, в вярващи, въобще. Аз лично, четейки и превеждайки неговите книги, на мен ми е, лично на мен ми е невероятно интересно да го правя, защото научавам постоянно нови неща, четеш неща и си кажеш, аз никога не съм гледал това нещо или този стих или, или тази история по такъв начин, никога не съм успявал да видя това. Съпругата ми, нейн коментар върху за Победата на греха, човек, аз направо въобще не съм разбирала какво е грях и до каква степен влияе и какви са неговите скрити аспекти и неща. Наистина е, отварят се очите. Така че, пак за Святия Дух, според мен, не само тя, но една задължителна книга за човек вярващ, който иска да задълбочи своето познание за Бога и това как би могъл да му служи по-добре. Без, пак казвам, като и Сини Оуен, затова насърчава хората да мислят, не задължително да се съгласява с всичко, което той казва. Бих си позволил да цитирам един автор, Гилбърт Честъртън, той казва за един друг автор, свой съвременник, Кейси Луис. Казва, аз не съм длъжен да харесвам всичко, което той казва в своите книги, за да харесвам книгите му. Тоест, аз мисля, че всеки един християнин в книгите на Джон Оуен ще намери
невероятно богатство за своя духовен християнски живот и вървеш и разбиране за Бога. Искам само да използвам момента да благодаря на тези книги. Със сигурност нямаше да са толкова лесно разбираеми и четивни без невероятната работа на Милена и Ники в редакцията, които помагат. Елисавета Бахнева, на Деян Иванов от Хасково в църквата, който също помогна в редакцията на Живота в църквата. Още е голяма манифактура сме с Олен. И със Святия Дух. Да. Тъщата ти също. Тъщата ни, да. Без нейната помощ, Лидия Фотилова, нещата нямаше да се случат и поне не толкова лесно и бързо. Тя помага в набирането на текста. Но аз мисля, че всички ние по някакъв начин се обогатяваме. Това ми е споделила и Милена, и Елисавета, и Деян. Аз и съпругата ми в прочита на текста после заедно. Невероятно обогатяващо нещо, което аз се надявам и се радвам, че това се случва. Не знам на кой казаха, явно има някакъв плод от всичко, което правиме. Та, слава на Бог, това е което бих искал да кажа. И аз така като Румен да си припомням от първите събирания на пуританите, някои хора така около мене казаха, ама пуританите много ги идеализирате и поставяте ги почти като идоли. Ники пък каза, нали, че не всичко е съгласен с това, което пише Джон Оуен. Нали, аз двете неща бих ги обединил, че и най-великите Божии мъже имат неща, в които не са били съвсем коректни и не са разбирали всичко правилно. Във времето се е виждало това нещо, но и аз това отговорих, че на практика в тези велики Божии мъже, които ние така се стараем да разгледаме техния живот, на практика ние това, което виждаме, е Божието действие в едни глинени съдове. И на практика виждаме това, което Бог иска да направи и с нас. За всеки, разбира се, Господ има различен план. Един ще проповядва на двама души, друг ще проповядва на хиляди души, ще се спасят. Но Божията слава се вижда в тези несъвършени хора, които са били, между другото, пуританите много смирени. Аз не знам доколко сте чели техни книги, много от авторите казват, това е съвсем скромно произведение и аз би бил благодарен на Бога, ако даже няколко души биха били благословени от това, което те са написали. И няма да кажа, че и до поклонство, нали, идеализиране, но не толкова така в един момент умен и така възхитен от този скрит живот на Святия Дух в Джон Оуен, че в един момент не може да преминем към заглавието за Святия Дух. И така пък, все пак аз днем отведен така интересни неща да кажа така за Джон Оуен. Това, което по памет така ще цитирам, нали, е за книгата Славата на Христос, всъщност се смята като един бисер, който се ражда, даже, да, точно така, това е бисер, който се ражда в страданието след загубата на неговите 11 деца. Както всички бисери точно, това се ражда от страданието на мидите. И на практика неговото сърце чрез тези страдания е смекчено и смирено. И затова излезе и тази книга, която се занимава с Божията слава. Това, което така помня, е, че няколко дни преди смъртта му, може би редактор или близък негов човек казва, да знаеш, че тази книга вече е готова за печат, и той казва, Бог ми открива, че още малко и ще видя неговата слава наяве. За Джон Оуен това, което, нали, тази първа книга, която е издадена за духовното мислене,
и мога да кажа, че и аз, това е една от първите негови книги, която съм прочел. Това, което ми направи впечатление въобще за всички книги на Джон Оуен, когато чете човек неговите трудове, вижда се, самото негово сърце се вижда в това, което той пише. Тоест това, което той пише, не е чисто богословски текст, който той е заучил и ни е предавал на нас. Това нещо, което е минал през неговото сърце, през неговия живот. И въпреки признаването и неоригиналния език, на който е написано, въпреки всичко, хората, които търсят Бога, могат да го усетят това нещо. Така пък се сеща, малко се увличам, нали, но Джордж Уитфилд, един журналист, каза, може ли да предам това, което, нали, вие говорите. И той каза, а дали може да гърма, който в неговите проповеди го има, да го предадете, когато напишете вашия материал. Но въпреки всичко, пуританите, наистина това, което те пишат, вижда се тяхното сърце, тяхния стремеж към Бога, който е заразителен. 500 страници за Святия Дух. Това е уникално, да, че имаме такава книга, да, някой, който е написал. А тя може би и по-голяма и била. И още повече за греха. Не, по принцип. Не предполагам, че и това се крадено до някакъв. Интересното е, да, това, което аз като разглеждах и за съжаление, не знам защо това е решение на вече на английските редактори. Джон Оуен е изключително ерудиран човек за своето време. Обективен, пак казвам, запознат с абсолютно всички страни на въпросите, които разглежда. Както на тези, които изповядват това, което той изповядва, така и на опоненти, да кажем. Специално за Святия Дух, мисля, че беше и за другите, той цитира много от светите отци. Не знам защо английските редактори са решили да махнат тия цитати. В смъртта на смъртта на смъртта на Христос има една глава в тяхната редакция, последната, където е само цитати, подкрепящи неговите аргументи в нея. Така че да, всичките са по-дълги. По принцип, духовното мислене е едната мисля, от която е Grace and Duty of Being Spiritually Minded, 600 страници. Така че... Тези 500 страници са съкратения вариант. Ами, нещо е съкратено, да. Не, но истината е, че те... Той добавя нещо. Имат много, те използват много повторения. Просто техният начин на мислене, на смиване, на четивната храна е по-различен от нашия. Просто при нас нещата трябва да са по-опростени, но това е максимума, който може да се направи. Примерно, коментара върху евреи, как са писали тия хора, той е над 1 000 000 думи. Нещо колосално, нали? Ти казваш, освен тези 24 тома, между другото, той има едно библейско богословие, което е писано на латински, което е преведено доста по-късно, вече го има на английски, нали? Което е отделно от тия избраните на произведения, което разглежда цялото богословие от сътворението до през цялата Библия. Така че 500 страници за Святия Дух е важно нещо, защото, както самия той казва в началото и ние можем да видим и днес, защо е важна тая книга. Джон Оуен казва в своето време, че това е доктрината, която е най-изкривявана, най-подигравана, най-грешно разбирана, най-грешно интерпретирана, най-грешно прилагана или каквото искате, което накрая позори Бога по един или друг начин. Така че неговата идея била да има едно правилно разбиране във връзка с една изключително важна доктрина, защото всички трябва да се съгласим, че без Святия Дух няма християнски живот. Ако искаме да имаме истински свят християнски живот, който прославя нашия Бог, ние трябва да имаме едно правилно разбиране за Святия Дух и неговите действия, защото, както той описва много подробно в книгата си, някой човек може да изпада в заблуди, с мами и така нататък. И аз мисля, че днес мислих си, докато съм чел и превеждал, какво ли би казал, ако можеше сега да погледне и да види някои неща,
които днес в света се подписват на делото и работата на Святия Дух, ако тогава казват, че тази доктрина е била най-грешно разбирана и подигравана, казвам, какво ли биха казали пуританите специално, ако можеха да видят днес какви действия се приписват на Святия Дух, които, по мое мнение, са понякога направо богохулни. Така че е важно да има такава книга. Аз се надявам тя просто наистина да обогати повече хора с правилното разбиране. Ами, много интересно е, че той не коментира обръщането на Августин, но да, коментира много неговите изповеди. Да. Това ми направи впечатление. Това е един от спасителите на църквата. Няма как. Аз лично за тая глава, аз съм чел изповедите, даже мисля, че един или два пъти, но когато започнах да вече главата, осма мисля, че беше или... когато започнахме да разглеждам, нали, да я превеждам и да търсех цитатите, си казвам, аз наистина, сега ми се отварят очите да видя какво е казал Августин, смисъл, наистина. Изключителен начин на интерпретиране, на тълкуване има Джон Оуен, задълбочено. Просто човек, наистина, това, което мен ме възхищава в пуританите, е да времето, което са отдавали на Бога, и това наистина било основната им цел. В същото време, с цялото си разбиране и признание, което Джон Оуен е получил през живота си, той има своите моменти така в обществото е бил издигнат капелан на Джон, на Оливър Кромуел, проповядвал е пред парламента. След това, понеже не е искал да прави компромиси с някои от нещата, възпротивява се на Кромуел, нали, за дали да става цар, губи своята позиция. В никакъв момент това не му е повлияло. Изключително скромен. Например, той вижда един Джон Бъниан, друг гений. И казва, аз веднага бих оставил цялата си научна кариера, само и само да мога да проповядвам като този човек. Тоест виждаме, че това не го е възгордяло по никакъв начин, както и Румен каза, той се носил съвсем обикновено и нормално. Бил е достъпен за хората, хората са го обичали. Например, толкова хубави са били проповедите му. Аз се надявам един ден да прибавим към това и поне един том с негови проповеди, че повечето от тях всъщност са издадени след смъртта му на базата на записки на хора, които са си водени, докато той е проповядвал. И след това, след смъртта му, се събират и голяма част от проповедите му са събрани така. Тоест бил човек, който не само доктринално е бил изключително добре подготвен и ерудиран, но е бил и човек, който може и чето сърце е горяло за живот за Бога и живот за хората в църквата. И това, което Румен каза, както и на него и на всички пуритани, идеята им е била да представят Бога на хората. Наистина да бъдат сол и светлина, всъщност, което всички ние трябва да бъдем. Това ни насърчава и нас, че можем да бъдем скромни хора и въпреки това да имам голямост в обществото. Например, Джон Оуен не е отивал в затвора, макар че живява в много променливо време. Хората около него и Бъниан, Николи не са влизали в затвора, защото са били конформисти. Той също е бил против официалната религия. Никой не е смял да се вкара някой толкова популярен човек в затвора. Махали са го от длъжности. Поместили са го някакви глуха или не. Обаче затвора не е влизал. Това, което ни каза, че започна да разбирам, нали, по-добре Августин, се сещам за, нали, реплики, които казват, абе, ние, нали, трябва да се четем само Библията, за какво да четем разни книги, в тях или не заблуждение има, това са все пак човешки работи, нали, но смея да припомня, че едно от служенията в Новия Завет е служението на учителите, за мен това са учители, които те не представят тая картина и смисъл този Бог, който те са познали и това познание и близост, което са имали, заразяващо.
И това е смисъл и на четенето на техните книги, споделянето на техния опит, което наистина... духовното мислене, аз малко ми се поизбледнява така книгата като текст и съдържание, но, но съм сигурен и си така, тя контрастира с това, което Джон и аз на мои приятели в всякакви групи, нали, напомняме един от думите на Джон Оуен, който казва колкото повече гледаме на небесното, толкова повече земните неща губят своя блясък. И един от смисъла на духовното мислене е това, не че сме много духовни, ами в смисъл, че имаме друга визия към света. Имаме друга визия, имаме, ние гледаме на това, което ни очаква, това, което Бог ни е обещал и надеждата, към която ни призовава. И колкото повече размишляваме, даже аз така казвам цитата, едва ли ще си го спомня добре, но той казва, ако славата на Христос е нещото, което един ден ни очаква да го видим в пълнота, и това е най-ценното, и той казва и в книгата, че това е най-голямата привилегия на вярващия човек да съзърцава славата на Христос. И той казва, ако това е най-великото нещо, което не може да преживеем и да имаме, колко труд би трябвало да положим и старание и задълбочаване в размишленията за тази слава. И на практика, когато може би всички имат този опит, който аз имам, аз млад християнин, който, нали, се цитира обновяване на ума, и ние всички се радваме, да, обновяване на ума, това е страхотно нещо, макар че не сме го разбирали. И аз сега осъзнавам, че всъщност това е обновяването на ума. Просто ние живеем за едно друго царство. Живеем като пришълци на тази земя. Но това, за да се случи реално в живота ни, трябва да го има това размишление, което трябва да е... да отделяме повече време. Един от съвременните разделители на пуританите в момента, не мога да се сетя кой точно беше, казва, ние на проповед така пуританите може да ги докараме, нали? Но на времето, което те са имали с Бога, ние сме далеч от тях. И може би он това има пред Джон Бъниан. Джон Бъниан не е толкова бил близко до Бога, но това, което, нали, той е видял в Джон Бъниан, е тази близост, която и време, което има с Бога, което той също е пожелал да има за себе си. Иначе за книгата на Свят и Дух, както Румен би казал, да се върнем там. Идеята, когато излезе за да разгледаме тая книга, времето беше доста малко, аз не я бях чел в тази книга специално. И се оказа, че това е, значи, ако говорим за славата на Христос, която е така, може би по-леко написана, тук тя е изключително детайлна книга. Изключително много детайли след всяка характеристика или въобще каквато и да е тема по отношение на Святия Дух, има много препратки, които е добре, когато четеме, да отидем на тях, за да може да пълнота да... Пак казвам, когато наистина ни отделиме това време да четеме, да размишляваме, нашия ум наистина започва да се променя. Ние започваме да живеем според това, което сме размишлявали, сме преживявали заедно с помощта на Святия Дух. И всъщност това, което ми направи впечатление, е, че която е книга да четеме на Джон Оуен, ние виждаме как, не само негови, но и на пуританите, ние виждаме как детайлно те описват живота на християнина, неговото възвещение, как това всичко се случва в техния живот. И изведнъж аз разбирам, че всъщност това не са, пак отново казвам, това не са просто едни думи, това е нещо, което на тези хора, това постоянно е в техния ум. А ние знаем, че това, което е в нашия ум и душа, и в сърцето, на практика това определя нашия живот и нашето поведение. Ами утре ние как ще стане така, че, както казва Христос, на то, който ни обиди или ни мрази, ние ще го обичаме. Ами това ще стане, когато ние толкова сме видяли
несъстоятелността на живота ни тук и всъщност ценността на Божието царство и славата, която ни очаква, че ние в един момент сме готови да не... Този, който ни е обидел, да не му се разсърдим, защото той нищо толкова не е направил към нас. Ние сме от друго царство, ние имаме други ценности и във всеки един момент в живота си, за да постъпим правилно, е необходимо това обновяване на ума и всъщност изпълването ни с истината от Словото и с духа. И с духа. Това, което става чрез Святия Дух, но е необходимо нашето старание и нашето време, което да го отделим. Няма как само от проповед на проповед нашия живот да се промени. Искам да добавя за съдържанието на тази книга. Тя е разделена на 4 части. Първата част акцентува върху личността на Святия Дух. Втората част на действията на Святия Дух. Третата част в Стария Завет. Третата част е на работата му, изобщо в човека. И четвъртата част е как Святия Дух влияе на нашата святост. Как се прилага неговата святост върху нашия живот. Всички тези книги са издадени с голямо съдържание, подробно. Съдържанието на Святия Дух е в 9 страници отпред. Подробно съдържание. Ако си направите, то всъщност в църквата има училище, обаче не ви препоръчам да ходите да учите днес в Оксфорд. Това е богословието на Оксфорд през 17 век, което ви е издадено на български с голям конспект отпред. И може да минете през всичките тези книги с голям съдържание. Може да минете и си направим богословското образование с книгите на Джон Лайн. И то с печат от Оксфорд. Давай. Въпрос към тебе. За нас, които, да си признаем, още не съм чел книгата за Святия Дух, но тъй като се запознат с книгата на доктор Тори, която ние сме чели, когато бяхме млади християни, защото нямаше друга, да направиш така една основна... Няма този възглед. Този възглед възниква... Възгледа на Тори възниква в началото на 20-ти век, края на 19-ти, началото на 20-ти, когато плимутските братя акцентуват върху диспенсационализма. Така че възгледа на Тори с приложението на втора опитност в християнския живот, след повярването... Това не е харизматичният тип опитност, но все пак. Да. Консервативен, но все пак. По богословско изражение това е, всъщност той е декана на Муди института. Но и днес Муди института се държи в скелета на Тори в гардероба. Може също някакви въпроси, да. Някакви други, ако имате. Книгите могат да се купят горе от книжарниците. Да. Прави ли това разграничение между кръщение със Святия Дух и изпълване със Святия Дух? Не. В тази книга? Става ясно, римляните разглеждат, че човека, новороденият човек, Святия Дух идва от него. Не, това е спорно. Да. Безспорно. Няма начин. Няма друга степен, втора степен, не предлага втора степен. Не говоря за втора степен. Не. Защото... Щях да цитира това, на което така. Защото, нали, аз мисля, че и нашето разбиране е това. Кръщението е в момента на новорождението. Това е духовното кръщение. Но за изпълването много малко говорим. Защото говорят примерно пересакните църкви. Нали, затова този аспект не знам дали той го засяга, затова питам. Не се засяга. Не се засяга второ опитно със специални белези в тази книга. Да, специални моменти, в които... Да. Затова казах, че може би ще има много хора, които няма да се съгласят с всичко, което Олен казва, но пак книгата може да бъде изключително полезна и за тях.
без... Защо такива дълбочи мисли, за да разглеждат личността и делото на духа, че съвременни техники никъде не сме го чели. Аз вече това, което споменах, че книгата е много детайлна и аз мисля, че днес, ако тук трябва да стане даже един богослов, би се затруднил да я представи цялата книга. Да, напишем още една. Да, да. И да, реално погледнато днеска така в нашето забиране по-скоро загледаме личността на Джон Оуен, отколкото самата книга. Ами имаме книга за Святия Дух, да, с подробно описание на личността и делото, да, така че... Като учебник, да, да, учебник, че... Но пък това е възможност да представим и други негови книги за напред. Да. Много е ценно, че 500 страници имаме Святия Дух. Това е богатство, неоценимо. Знае ли се какво ни е дължото? Мирачка. От смърт. Знае се, че е бил болен. Знае се, че е бил болен. Принцип с исторически. Този човек преживява чумата, преживява пожара. Нека да му даде възможност да отиде при Бога, когато Господ го е прибрал. Здравето му било компрометирано доста още от младежките му години, когато учи. Тежък живот, имал здравословно. Аз, нали, първо ще кажа, че съм честен, не успях да я прочета цялата книга за това време, което има възможност. За половината я прочетох. Бях се подготвил за днеска да говоря, но може би да не удължаваме прекалено времето. Но все пак да спомена, че това е една от интересните теми за Святия Дух. И мен така лично вълна става въпрос за на руски, аз поне чета на руски, възрождението или новорождението. И това е нещо, което също е много пренебрегната тема. Не знаеш, даже и проповед не съм чул на тази тема съвремието. Защото вярващия човек, много вярващи хора се мислят, че новорождението е просто нещо е така. Много тривиално. А това е едно велико Божие дело, което не става, защото просто ние в един момент сме решили и сме повярвали. Това е наистина новораждане, това е ново естество, което... Тя от тази зависи вече, нали? Което Бог прави в нас и което определя целия живот и нашето бъдеще. И не осъзнавайки, по-скоро колкото повече размишляваме върху това действие на Бога в нашия живот и оценявайки го, ние ще имаме благодарност към Бога и ще отдаваме цялата слава изцяло на Него, а не да приписваме определени наши неща, които ние сме направили в Неговото дело, да се приписваме Неговото слава на нация. И това е главният въпрос за борбата му срещу арминианството, защото не си мислете, че днес 80% от християните в България са арминияни. Те са полупелагияни. Защото спора между Калвин и Армини, общо казано като позиции, бил Божията любов от страна на Армини срещу Божия суверенитет от страна на Калвин. Тук спора не е такъв, тук е за свободната воля. Че човек има свободна воля. Това е полупелагианство. Съжалявам, че трябва да кажа. Да. Но го казвам без извинение. Аз само ще добавя връзка с това, което ти каза за новорождението. То без него за никъде не сме. Но пак мисля, че в Святия Дух Джон Оуен говори за темата и много обективно. Не дума взял глава за това. Много обективно, защото понякога хората очакват един тип новорождение, тип Павел по пътя за Дамаск. Нали, нещо такова, момента, в който аз мога да кажа, ето това беше момента, в който аз паднах и светлината, и чух гласа, и изведнъж 180 градуса и бях. Нали, този преломен момент. Но той обяснява, че има случаи, когато може и да не е така. Особено за деца, родени в християнски семейства и възпитани в християнски семейства.
аз доколкото си спомням, съм чувал и свидетелството на Димитър Количев, който като идвал при нас, веднъж беше казал, аз не си спомням кога не съм бил християнин. Тоест, има един момент, Джон Оуен също пише за него, в който при някои хора това може да се случи, да кажем, неусетно. Но Святия Дух е там, рождението е факт, израстването в святост е факт. И те не трябва да имат, напротив, той окуражава, насърчава. Ако има плодовете, по които това се вижда, не трябва да... Но аз нямах този момент, който имаше, нали, което за мен е пак много обективно. Дава на хората наистина така обективна преценка върху нещата, не на базата само на емоции и преживявания, което също е важно да се види. Авторът коментира ли свръхестествените дарби на духа, като езици, пророкуване, изцеляване, чудеса? Споменават се и доктрината на това, което той изповядвал тогава, и, че повечето от тези дарби са били за първото време на църквата, за създаването на църквата. Нали? Неговият аргумент е, че те служат единствено за събиране на църква. След като църквата веднъж е събрана, след като църквата е установена, тези дарби са ненужни. Сега, дали ако днес отидем в Африка при едно племе, аз и ти, да благовествам, Бог ще даде такива дарби. Това вече става на твоята преценка. Днеска някои от африканците могат да отидат в Америка и да се получат изключителни дарби. Примерно. Но просто идеята, нали, да... Богословието на пуританите е било, поне в това отношение, тия дарби, въпреки че той говори за някои неща. В общението с триединния Бог, което тя Милена тръгна, може би ще свърши редакцията до края на месеца, там между другото говори малко за това, говори за говоренето на езици, така доста обективно, но го споменава го сред вярващи. Тоест, имало го и по негово време явно, така че бил запознат, не го отрича, не го отхвърля, напротив, но така доста едно прибрано мнение дава. Няма нужда да се... Очаквайте книгата. Семир Христос каза да ни акцентуват върху чудесата. Точно така. Да. Така че... Всъщност тяхната идея е била това. Ние познанието за Бога не се... нямаме нужда от това. Аз реално днес нямам нужда от, като вече вярващи събрани в църква, неговата идея е, че по-скоро те са за привличане на невярващите, пред които Бог трябва да се прослави. Но един новороден човек, получил Святия Дух, аз нямам нужда от такъв тип уверение от страна на Бог, за да бъде моята вяра. Тоест нямаме нужда от знамения, за да вярваме. Като вярващи. Говоря като вярващи. За невярващите вече не изключвам. В смисъл, там Бог... Една книга издадохме за раздвижване в Африка. В различни африкански и мусулмански страни. Заглавието на книгата е чудотворно раздвижване. Да, имам я то. Бог дава такива чудеса на някои мусулмани и те се обръщат и правят църкви между мусулманите. Но това е действието на Святия Дух. Добре, сега да, да, въпросът е прословутия благодат е ногам, той какво е. Тогава може да се кажа, това е там знамение в този район, в който е предъвнил мусулмански, не и израелтяни. Аз не смея да тълкувам тълкувания или измислици на православието, защото след писанията те имат и допълнителни неща, които вярват. Да. И не знам откъде е дошло това нещо, но в писанието не го виждам. Между другото, може би е там за Моисей, капината, езиците, това е същия огън, нали? Ако това е така сега вече. Между другото, за във връзка с православието, Джон Оуен има така едно свидетелство, много интересно. Той е имал среща с игумена на Синайския манастир. Предполагам, че е бил на посещение в Англия или нещо такова. И Джон Оуен казва на едно място, аз 3 дни имах възможност да говоря с този господин.
задълбочени беседи. И единственият извод, до който стигнах след три дни разговори с него, е просто, че познанието, което той има за Бога, което той не казва, че е грешно, просто, че това познание, което той има за Бога, би могъл да постигне на което и да е друго място, без да има нужда да се затваря в този манастир. Но и говоря като пак обективно. В смисъл, виждаш човека, да, окей, ти си избрал да си там, добре, ама и вкъщи можеш да научиш същите работи. За Бог не е там или тук, или... Това, че Джон Ноен е начал класиците на християнството, и Августин, предишните католикийските отци, Елзатуст, не е нещо специално в евангелския свят, изобщо в християнството. Когато се обадим на Арси Спрул, да го питаме от коя от неговите книги да почнем издаването, той каза, абе защо ще издавате мен? Издавайте Калвин, издавайте Лутер, издавайте класиците на християнството от първите векове. Така ли отговори човек? Аз казвам от тях черпа. Между другото, мисля, че Толзер казваш в една своя книга. Аз пиша, защото хората отказват да четат класиците. Да. Ето, иначе те са казали всичко, което може да се... Просто и хората трудно биха прочели, така же Мансел, Кентербери или Августин. Но точно Толзер ме насочи мен към Августин. Да. Казах, а той каза, дай да видя. И Августин е наистина също. Това е издаден на български за Божия град на време. Има първите два тома само между другото. Не знам защо не продължиха да ги издават, но има още 3-4 доста хубави. Изповедите и още няколко доста хубави. Като ходих на един панир на книгата в Лондон, в метрото, снимах един човек как чете за Божия град. В метрото прави сте и чете за Божия град. Да. Да. Ако няма други въпроси, нали? Да се помоли. Да. Господи, благодарим ти за тая възможност да се съберем днес. Така. Да, Господи. Аз искам да ти благодаря, Господи, за всички тия твои святи мъже, жени, в които си издигал и си изпълвал, за да можем ние днес да се получим от тях. Благодаря ти наистина за тия великани, на чието ремене ние днес можем да стоим, за да те виждаме по-ясно. Да, Господи, с тебе. Благодаря ти, Боже мой, наистина за това съкровище неизследимо, което е скрито в тебе. И ние искаме да черпим от техния пример, Господи. Да ти посветим времето си, мислите си, сърцата си, умовете си, Господи, за да можем да виждаме по-ясно славата ти. Но те моля също, дай ни Твоя свят дух, за да ни учи и да ни води в цялата истина, Господи. Не искаме да се заблуждаваме, не искаме да си представям, искаме да имаме тая пълна увереност в Тебе и в това, което си Ти, Боже мой. Дай ни, изпълни ни всеки един от нас, Господи, със сила от небето, за да можем да те прославим. Амин. В името на Исус Христос те молим. Не е от свято на Господи. Благодарим на Момчил Николо, на Румен Пъркратилов и на Николай Ковашки. Ковашки. И на всички вас, че бяхте тук и слава на Бога. Амин. До нови срещи. Успех с книгата. Да, амин. Ето, заповядайте.